И това, което казахте, може би за първи път го чувам с 18 години през живота ми от някой. И искам просто... Добро утро, момичета. Спи, другата си. Ти трябва да я събуди. Чух. Да ви кажа, че имате 5 минути да се оправите и да слезете на вътрешния басейн на комплекса, които започват да текат сега. Добро утро. Искам само да ви кажа, че имате 5 минути да се оправите и да слезете на вътрешната част на басейна на комплекса. О, Боже. 5 минути започват да текат сега. Добре. Мани? Да. Вставай. Защо? Защото трябва да се оправим за 5 минути да слезем на басейна. Сега? Да, и камерата е, ела да видиш. А как така? Добро утро, Лизи. Добре, че се облегох, че спи добре. Надявам се да си се наспала, защото имаш 5 минути да се приготвиш и да слезеш на вътрешната част на басейна на комплекса. Добре. 5 минути започва да текат сега. Добре. Сега откъде? Аз съм първа, нали? Разбира се. Пак съм първа. Добро. Вижте каква готина нощница има. Последния на стил модел. Съм много свежа. Добро утро. Последен модел нощница, 2021, най-готина. Аз мисля, че съм се успала, чувам някакво тропане, викам край, сега да се успай. Готови ли сте за приключения? Да. Имам 2 новини за вас. Първата е, че тази, която изпълни първа тази задача днес, ще получи предимство в днешното предизвикателство. Първото момиче днес беше убедително Изи. А за всички сега сме приготвили една малка помощ, която ще е и лека, много лека за по-досетливите подсказка за днешното предизвикателство. Заповядай, Изи. Благодаря. Поздравления за точността. Заповядай, Мони. Може да си ги отворим? Ей, сега ще ги отворя. Добре. Сърбят ме ръцете да го отворя. И да ме. Винаги съм искала да си поръчам кутийка, ама сега съм се спирала. В ръцете си държите 5 кутии, които са помощно средство за всяка дама, за да изглежда съвършенно, каквото и да й постави живота. Можете да отворите кутиите. Това много готино. Много ясно. Сега ще сме още по-красиви, чихо живо. Тихо. Грижата за кожата, и то качествената грижа за кожата, е най-важна в съвършената визия на една млада дама. Затова днес е много важно да се погрижите за кожата, тъй като много нации държат на съвършената кожа, на съвършеното чисто лице, което ги презентира най-добре сред всичко останало. Това е вашата подсказка за днешното предизвикателство. Сега отидете горе, подгответе се добре, погрижете се за кожата си и ще ви чакаме в 11 в фоайето.
Казвам се Симона Манджурова, на 23 години съм. Казвам се Симона, на 18 години. Казвам се Изабел Недялкова, на 20 години съм. Казвам се Габриела Великова. Аз съм Симона Манолова, на 18 години. Здравейте, момичета! Здравейте! Днешната задача ще ви изкара страшно много от зоната ви на комфорт, а ако не се случи, ще изненада за мен. Така, аз в началото на предаването ви повтарям, че искам да бъдете себе си, да бъдете смели. Затова от всяка една от вас ще очаквам днес да ми каже каква е нейната мисия в предаването, какво би искала да даде като послание на момичетата, които биха се разпознали в нея като образ, като човек. Така че, може би аз днес няма да се фокусирам толкова върху дрехите ви, колкото върху думите ви. Искам да си го намислите, не искам да ми идвате с някакви клишета, искам да бъдете естествени, дори да е нещо за самите вас, за вашето личностно развитие, за това да си развиете профилите, да станете популярни. Искам да чуя искрено от вас защо сте тук и какво бихте искали да отправите като послание, каква е вашата цел, каква е вашата мисия. В това предизвикателство ви изпращаме в страната на изгряващото слънце. Отивате на гости на Япония, а главната улица Шибуя е тази, от която се зараждат модните тенденции. Затова е време да покажете коя е градската дива. И ако все още не е станало ясно, темата на днешното ви предизвикателство е японски стрит стил. Надяваме се тук да се развихрите, да покажете нещо много различно, много екзотично от себе си, точно както биха се справили най-добрите модни диктатори в една от най-модните страни в света. Времето, с което ще разполагате днес, ще ви позволи да се развихрите малко повече, да се почувствате в свои води и като се погледнете в огледалото, да обожавате това, което сте създали. С предната задача малко се подведахте и тъй като имахте сравнително малко време, бързахте да изпълните просто задачата. От вас не искаме да направите нещо, с което да паснете в рамките на задачата. От вас искаме, както казах аз и в първото предаване, в първия епизод, искам, когато направите крайната си визия, да си представите, че наистина бихте отишли на тематично парти за темата, която ви е зададена. Искам да изглеждате ослепително. Затова времето ви днес ще бъде 40 минути. Тази сутрин имахте изненадваща визита с неочаквани подаръци. Изглеждате страхотно. Надявам се подаръците да са ви харесали. Надявам се да сте се погрижили за кожите си, защото това е много важно за източната култура, когато става въпрос за красота. Една от вас беше бърза, стриктна, изпълнителна и пристигна дори за по-кратко време от това, което й беше зададено. Изи спечели тайното предизвикателство и с това тя получава 5 минути отгоре. Съответно, тя ще разполага с 45 минути. А победителката от предната задача, Симона, ще получи предимство, което претърпя малко изменение, защото тя трябва да бъде също и наказана за малкото предизвикателство след задачата. Съответно, предимството ти днес трябваше да бъде, че ти ще разполагаш с 1 минута, в която да се консултираш без значение дали с телефон, с приятел, по някакъв начин да се допиташ, да се посъветваш как би си помогнала да придобиеш по-ясна представа за стила, за образа, който трябва да изградиш. Наказанието ти е следното. Поставена си пред сложният избор за това дали ще се възползваш сама от това предимство или ще оставиш другите 4 момичета да получат 1 минута консултация с каквото и да е, с каквито и да е средства, но ти ще се лишиш сама от това. А мога ли да мина през тънката и да кажа, че 1 минута ще я разпределя на всички и ще гледаме? Не. Добре. Ами... И сега... Добре. Няма да се почувствам готино, ако
лиша останалите, понеже аз съм и хип-хоп танцор, където много неща също са близки до Япония, Южна Корея, така че мисля, че горе-долу имам представата какво искате от мен, пък и не мисля, че нещо ще ми повлияе. Има момичета, които не са запознати с Япония и да изберат да се възползват от тази една минута и да видят какво. Много благородно от твоя страна, така че направо да ти аплодираме. Много благодаря. Няма защо. Тази една минута ще е първата минута от общо 40-те, с които разполагате и те започват да текат точно сега. Бягайте! Аз дрехите вече почти си ги избрах. Изненадващо за мен. На мен телефон не ми трябва. Стига гледахте моя инстаграм. Проверявате ли момичета? Да. Ние сме ви дали жоки с елементи от нашата визия, че дори и с цялостно. И свърши с гледането, така? Видя? Какво видя? Те са различни, има съвсем различни. Момичета, оставяйте телефоните, минаха 2 минути дори. Да няма наказания. Габи започва с косата. Така ли стана? Браво, радвам се между другото, защото това е нещо различно. Обикновено имаш друга стратегия и по различен начин си разпределяш времето. Реших днес да променя. Ама ти си променила и друго. Днес ни говориш. Ето за това ставаше дума. Има и усмивка. Ето това наистина вече си заслужава и аплодисменти. Повече време ми е по-спокойно. Като имаме 20 минути, аз съм направо... Паника, да, ще паника. Много си свежа днес, Мони. Благодаря много. И между другото, нарочно си слагам устните, смисъл, целите са в фондите, защото по принцип японците и корейците и така, смисъл, от тия страни съм забелязала, че много обичат по средата да им са по-големи, да им са по-малки. Браво. Интересно, много различно и креативно решение. Добре разсъждаваш за задачата. Уличният стил до голяма степен е израз на това, което наистина не е много искаш да изразиш, начинът по който би се чувствала най-комфортно и съответно тук можеш да вкараш твоята идентичност по най-смелия начин наистина. И забелязах, че няма общ стил при тях. В смисъл, всеки се облича по съвсем различен начин и това много ме успокои, защото мога да бъда себе си, мога да облека това, което искам и просто мога да направя евала за японците, че нямат определен стил. Като Мони каза, че ще си сложи фондиотен на устата и аз се сетих, наистина си правят много малко устата. Моята си е малка, така или иначе. Обаче даде ми идея и ти благодаря, без да искаш го направи. Не, аз не го направих без да искам и като цяло да си кажа моето мнение и да ви дам и съвети на вас какво да правите, защото дали ще ви помогне Чичо Google или кака Мони или по-малката Мони от вас, то е едно и също. Аз тук виждам нещо ново при Симона М, която се контурира. Другото, което забелязах при японците и корейците така нататък, че те не наблягат толкова силно на контура, отколкото на ружа. Това е при тях. Аз искам да кажа нещо друго, че по принцип при тях, нали, като лице, колкото по-бяло лице имаш, толкова по... И затова, в принцип, аз наблягам много да стана тъмно, но сега наблягам повече на светлия коректор, за да имам тази черта. И между другото използвах най-светлия ми фондиотен от колекцията. Симона, имаш ли идея за косата? Да. Това ми е идея.
Интересна стратегия. Да видим какво ще стане обаче. Правила ли си го преди? Да. Имаш 5 минути да си спокойна, май доста. О, доста тъмна съм. Не е нормално, нали, за корейците и японците, обаче... Тук няма общо с Корея. Да. Япония. Да, те са две много различни дестинации. И на мен ми модно, приличат. и като държави. Много ми е плашещо човек, който се занимава с това, което не мога да правя. Особено добре да ме гледа. Много бързо и красиво се справи с прическата. Поздравления. Остават ви 30 минути, момичета. С кожите ви изглеждат много гладки на всички, понеже ви гледах в лицата толкова красиви кожи имате тази сутрин, че ще каже човек, че сте били на почивка, че сте спали. Един съвет ще ти дам. Това е хубав съвет. Когато си изцапаш със сочна линия или спирала, наблегни на нещо друго, след като изсъхне, туша така е създаден, че като изсъхне само го взимаш с помощния тампон или с клечицата и до там. Туша сам ще изсъхне и после ще ти е по-лесно. Не е нужно да се зацапваш. Това е един съвет към всички. Наклонената кула биза, виждали ли сте? За тази задача държа да ми се виждат венките, не знам защо, и си ги изтрих даже с тампончето, да се забелязват повече. С удължения си днес? Да. Преди да ги сложиш на главата или след това ги накъдри? Да, след това ги накъдрих. Съвета ми е, когато имаш удължения и когато им правиш някаква топлинна обработка, да захващаш допълнителната добавената коса заедно с твоята. Опитвах се. За да изглежда естествено и да не изглеждат като две отделни неща. Коси, Да, точно така. Благодаря. Аз съм готова даже. Готова ли си? Мони експериментира, виждам. Да. Малко изглеждам като филма То. Обаче... Напротив, искам ти кажа, че изглеждаш много добре. Изглеждаш страхотно. И лицето ти се промени доста, наистина, като изражение и като излъчване. Имате по-малко от 25 минути, момичета. Виждам доста не готови коси, така че може да поиграете малко с тях. Дано имате много ясна идея за дрехите, защото косите ще ви зададат времето. Ох, искам ли се да експериментирам с нещо, ама може да е много голяма грешка. На мен ще ми е интересно да експериментираш със себе си. Да, интересно си като го правиш, така че... Габи, аз имам един много интересен въпрос. Ще сменяш посоката на веждите си? Формата. Формата? Да. Добре, интересно. Затова ги покривам. Разбудихме креативността ви, Да. което много ни радва. Ти си почти готова с грима, да не кажа готова. Добре. Разполагаш с малко повече от 20 минути, така че... С 20 минути си представи, че разполагаш.
Изабела, аз при теб не виждам какво толкова си направила за времето, което мина са 20 минути, освен косата, която си вързала. Ами малко се опитах да се гримирам, обаче аз само с червилото се занимавах като цяло. 20 минути прави Korean lip. Да. Аз не мога да се гримирам. Симона, ти по принцип гримираш ли се? Не. Тъй като доста, според мен, умело боравиш с четката днес. Много прецизно и чисто някакси върху лицето стои. Не е хаотично. Както ти каза, първото предизвикателство, как се бие с... Да. Мони се захваща с косата вече. Аз ще бъда сладко японче. Така ли? Да. Каквато си сладка Мони бомбони. По принцип, да. Кака Мони? Кака ми Мони? Кака ми Мони ще бъде сладко детенце. Кака Мони бомбони. Кое беше експеримента? Съседва. Виж колко добре се получи. Доволна ли си от себе си? Може и по-добре, ма за времето мисля, че е доста добре. И за бързината, защото аз мога да се гримирам много хубаво, но ми трябва поне 1 час. Минимум 1 час. Симона обаче не мисли така. За не 1 час време ще ви гримира всички тук. Идвайте! Практиката е голямо нещо. Това ми е трудно с тази коса. Не пипай повече отзад, според мен. Изобщо няма да пипам, защото това на магия стана. Горе-долу. Моя съвет е... Сега ще ти подскажа твърде много. Надявам се после да видя много добър резултат с всичко останало. Използвай гребена малко, за да прелееш... Този гребен по-големия? По-големия, за да прелееш двете коси. Двете коси, да. Да, това е целта. Те по принцип слагат лепило първо, нали така? Да, после ги запечатват с пудра. Нищо, добре се справяш, виждате, много приятно, много изненадан се чувствам. Съвет към всички момичета с удължения, когато използвате екстеншъни, винаги стилизацията без значение с термична обработка или просто сресване, оплитане, трябва да се случва на двете коси едновременно, а не по-отделно и да се добавя, защото така се личи много. А така по-лесно се прелива цялостно косата. Добре, спокой се. Какво става там? Нищо. Какво е това гнездо, което разплиташ? Добре, едно разплитане, гледах, че пада. Не, повярвай ми, не, трябва да си така. Аз нямам лак, затова ще заложа на по-възрастния метод. По-възрастния метод? Да. Кой е по-възрастния метод? Кажи какво прави Мони бомбони с косата. Или теленце, или водичка, едно от двете. Теленце? Да. Тъй като днес давам на всички помощ с косата, те съветвам ето тук да събереш и да сложиш фиба, за да не се вижда реда. Много благодаря. Излагация, пълна излагация. Обърка. Много благодаря. То пък не мога да се видя сега. Мисля, че така е добре. Така. Имате 15 минути. Много се надявам, Илияна, нямам проблем с пласкавия ми гланц. Опита се да го каже тихо, но горе-долу го каза на ухото. Аз тук ще помоля следващия път едно легенче до Мони, защото тя си прави прически на водна основа, на водна баня. Не, изперквам. Така, успокой се, Мони, ти си хубава, знаеш. Така се харесваш, нали? Да, добре. Леко после да не се хлъзнеш във водата тук.
Вече гледам да си избирам неща, които наистина бих облякла. И не да се харесвам. Това е идеята. Да, точно така. Само, че нещо май трябваше да взимам от тук. Искам да се да сложа тук там коланче, обици, хиляди неща. Ще го видим после. Обаче няма този път да прекалявам нещо. Само едно нещо искам да си взема от колана. Нямам червено червило, обаче ще използвам точно тези нюанси. Габи, я колко време кажи остава, колко време, че ми е много интересно с дрехите ти. Колко? Близо 10 минути към 9. Няма 10 вече. Аз съм ги избрала в... А ще успееш ли да ги облечеш? Да. Чудя се между лилаво и синьо, ще пробвам и двата цвята и да видим какво ще се получи. Много си готина. Ма с тези или с тези? Не знам. Много ти отиват на чила. В мъже черно. Габриела, нали няма да останеш по време на гласуването тук на стола? Да не те забравим. Няма. Моите постоянни наслагвания на неща. Изпускам границите. Мога ли да дам един жокер? Да. Някои от вас имат по-добри решения в гардеробите си и имате много интересни неща в тях, които сте донесли, а не смеете да използвате. Последно да ти кажа. Знаеш ли защо тук така не пише? Виждаш ли? Да. Защото се е захаросал отгоре. С едно тиксо. Това е захаросал. Да го изчистя. Едно тиксо. Не знам дали да не сложа тая рокля. Заложете на нещо, което ви харесва и ви отива, но да е малко по-интересно, смело и дръзко. Всички имате такива неща в гардеробите ви, ние оттам идваме. Някой има ли колан, който не му трябва? Момичета, някой има ли колан, който не му трябва тесен колан? Добре, никакъв отговор. Изи 11 минути, останалите 6. Просто много искам да се облеча така. Имам примерно цветната рокля, също си я представям на цветята. Съвсем различно, обаче съм в такова настроение и по принцип в живота си се обличам според моето настроение и така се чувствам най-добре. Интересно за японската мода е, че смесват няколко стила в едно. Много често може да забележите барок и грънч в едно. Може да забележите класически елементи с хип-хоп и R&B елементи в едно, което е много интересното. 5 минути! Дори по-малко. Нямате време, изглеждате, че сте готови, но не сте. Помислете. Много измамно сте готови. Аз съм много готина. Аз много се харесвам.
Габи, облича ли се вече? Да, започна, мисля, че да се облича. Ти готова ли? Да. Боже. Изи, как ще си използваш допълнителното време? Не знам. Може би нещо пак с грима. Много ми е зле този грим. В смисъл не е зле, просто нищо не мога. Нали? Имаш време да мислиш, което е хубаво. Да. По-малко от 3 минути и по-малко от 8 за Изи. Опитвам се да си намаля окото колкото се мога, защото нали, имат много малички ученца. Не знам колко ми се получава, но мисля, че се получава до някъде. Имате минута и половина и много неща, които можете да подобрите. Моля, това ме плаши малко. Аз говоря към всички. То от тия мигли изобщо не се вижда каквото и да правя. Големи мигли, големи действия трябват. Имаш колебание. Нещо ми липсва. Една минута. Леко. Мони, пълна катастрофа ли е това? Моля? Викам, пълна катастрофа ли е това? Върху учителя. Издължавай още малко. Миглите ти пречат много повече издължавай. Давай, действай си да не те занимавам, мерси. Не насам, там. Да, просто... Издължавай. Аз имам време, аз имам 20 секунди. Давай, не се занимавай с мен. Опуши го леко. Тя има време. С четка. Тя има още 5 минути. Чули с четка? 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Стоп! 5 минути има Изи още. Другите оставете всичко каквото сте правили до сега. Какво бихте направили за тези 5 минути, които има Изи, момичета? Да се снимам. На Мони един от любимите продукти се оказа водата за коса. Да. Минерална вода, тя използва като продукт за коса. Леко подчертай да има ефект на очна. Как? Нямам дори такива сени. Опушвай обаче остави линията. Тя е много тъничка, по принцип е завежди. Наслагвай леко точно където искаш да направиш стил, точно в края, като очна, ама много внимателно, да. 3 минути! Добре. С тия дрехи ли ще си? Да. Но не е тънко, не е изтънено. Как гримират тия хора, бе? Да. Давай. Сега какво ще трябва да се направи? Още малко направи ъгълче там, в края. Но защо ми трепета? Слушай, наблягай повече на ружи на червеното. Мисля, още малко направи ъгълчето, обаче служи повече руж. Ще се чувствам като клоун, ако сложи. Не, тук на самата скула, отпреди. Да. Дай бързо. Не, няма да... Мисля, че съм готова. Просто така са вече го давам, ако искаш. Да. Изи, последни елементи може да добавиш. Не, стига с моите елементи. 5, 4, 3, 2, 1, стоп. Момичета, успяхте да се справите за времето, което ви е дадено. Тъй като темата е уличен стил, днес оценяването ще стане на улицата, където ще ни дефилирате и ще презентирате вашите визии. Ако искате и вие да участвате в Моят стил, запишете се за кастинг за 3-ти сезон, като последвате линка в описанието.
Задачата днес беше доста нестандартна, изцяло извън моите разбирания, очаквания. Опитах се да експериментирам. Някои от момичетата в коментарите си казаха, че доста съм обрана от гледна точка на цветове. Не смятам така. Сложила съм цветно червило, цветна чанта. Това е изцяло моят стил и смятам, че сме тук да покажем именно това. Изключително много ми хареса задачата. Още от влизането на стълбите излязоха от мен някакви усмивки, някакво вълнение, които даже и аз самата не очаквах от мен и нямах търпение просто да се кача горе и да започна. Задачата ми хареса страшно много, като чуя стрит стайл и си представям точно това, което аз бих облекла за каквато и да е задача, така че мисля, че се справих добре. Доволна съм от себе си, определено. Задачата страшно много ми хареса, защото по принцип аз харесвам сладките анимационни герои и всъщност и не само анимационни. И за това точно показах моето сладко аз днес и да, много беше готинко. Темата за стрит стайл в Япония много ми хареса, защото това е тема, в която аз лично се чувствам доста в свои води. Фен съм на азиатската култура като цяло и конкретно Япония. Затова ми допадна доста тази задача. Благодарим ви за ревюта от седмицата на модата в Токио. Добре, започваме с Симона М. Заповядай. Благодаря. Искам да ти покажа нещо. Ако не сега, кога ще я сложиш тази рокля? Коя задача? Веднага си я представих тази рокля. Аз това, докато вие се гримирахте, отидохме на твоята закачалка, показах роклята, сако от твоите и коланче отгоре. Това пак щеше да си ти, но щеше да е едно различно ти, много стрит, с една ниска обувка. Много щеше да ми хареса. Тази рокля не знам какъв по-добър повод би имала да я облечеш. Наистина. Това беше твоята рокля за предизвикателството. Добре. Много екзотично, много японско. Щеше да се върже страхотно и щеше да си абсолютната победителка на това предизвикателство. Въпреки това изглеждаш страхотно. По-скоро си на някой азиатски поп-клип, но с ревюто ни остави без думи. Моята оценка за теб е 9 заради роклята, защото много исках да видя нещо толкова автентично за тази култура. За мен ти си модел на висша мода. И визията ти, и присъствието, и увереността. Наистина визията според мен трябваше да е по-различна и изглежда отново чудесно. Не стрит. Това за мен не е стрит по никакъв начин, но няма лошо, ако това си ти ходиш така по улицата. Това съм аз. Това си ти. Да, ние го срещаме, ние го видяхме в предните задачи, но може би не ми се искаше след плажното парти, където беше с рокля отново, отдолу с бюстия, отново да си с рокля в тази задача. Хареса ми елемента с шапката. Аз като актьор страшно много оцених цялостния етюд и он много се впечатли от грима ти. Изключително много, аз също. Това е нещо, което е много извън зоната ти на комфорт, така че наистина е впечатляващо. Аз искам да чуя твоята мисия, защо си тук, какво би искала да отправиш като послание на момичетата, които те гледат, на момичетата, които се припознават в теб и не само момичетата, защото не е изключено чисто човешки някой да се припознае като характер, като присъствие в теб или в която и да е една от вас. В интерес на истината много често си мисля, че брандовете, известните марки основно снимат познати лица. И в България, според мен, има изключително много красиви момичета, които остават наистина много на заден план, а заслужават да бъдат в центъра на прожекторите, пред камерата и да се покаже, че има много, много други красиви жени. И не искам по никакъв начин да обиждам никоя известна дама, но според мен масово инфлуенсъри, известни личности не са
естествени, не са с естествена красота. А естествената красота за мен е най-красивото нещо, независимо дали имаш малък бюст, тънки устни, много дебели устни, кръгло лице, квадратно лице, грозна, тънка, дебела, няма значение. Просто, според мен, моята мисия тук е да покажа естествената красота. Не искам да кажа аз съм най-красива, напротив. Просто това е моята мисия, мисля, че ме разбрахте. На мен много ми харесва това, което каза. Така е. Има много непопулярни момичета, които са страхотни, много красиви, те трябва да си вярват. Нещо, за което аз говоря. Наистина, тук ако ми сложите, направите едно видео, в което аз повтарям вярвай си, вярвай си, вярвай си, вярвай си, бъдете себе си, обичайте се и така нататък, може би ще направите около 2 часа. Както и да е, да, много съм съгласна с теб. Аз много се колебях каква оценка да ти дам, но когато ти видях презентацията на дрехите, на визията, присъствието ти, макар че за мен това е прекалено официално, прекалено строго отново за стрит, ще ти дам 9. И в комбинация с твоята мисия и кауза, това, което искаш да отправиш като послание, също ми допада, така че давам ти 9 от мен. Благодаря много. Симона толкова много ме обърка. Толкова много, че аз оценката си я сменях няколко пъти. Когато те видях как се обличаш, исках да сменя нещата, които правиш. И накрая видях финалната ти визия и момента, в който те видях на ревюто вече, когато се представи ти им каза: японци, аз идвам от Париж да ви покажа какво мога. Просто толкова характер носиш, толкова увереност, че дори да темата, която ти зададохме, дори да не си в нея с някой твой елемент, твоето самочувствие показва съвсем различно. Ти ме изпрати на едно различно място. Исках да ти дам 8, исках да ти дам 9, но аз ти давам 10. Просто самочувствието, което носиш направо, си казвам, искам това момиче един ден да е рекламно лице на някой мой продукт. Много благодаря, това е истинска чест. Наистина. Предвид, роклята, която показахте, бях на ето толкова да сложа нея. И тя наистина доста се вписва в тематиката на задачата, но това просто нямаше да бъда аз. Това, което ти каза, начина по който да я съчетая, просто това не е моят стил, а това е моят стил. И дори след това, което казахте за роклята, аз пак бих облякла това. Можеш да заповядаш за оценка при момичетата. Момичета, чувствайте се свободни да седнете на диванчето. Благодаря. Относно оценките и коментарите на журито, аз много ги харесвам и всичко, което ни казват, смятам, че го казват изцяло за наше добро и винаги техните оценки са изцяло и напълно обективни, така че съм съгласна с всичко, което казаха. Имах една рокля, която беше изцяло в азиатски стил, но тя е купувана от Китай, а не от Япония и именно заради това не я сложих, а и просто нямаше да бъда аз. Мони грима страшно много ми харесва как си го направила едно към едно, като на снимките и всичко, ама както не си казах, просто това всичко черно ме убива до някъде. Ако беше сложила някакъв по-различен детайл, не имам предвид в дрехите, бих ти дала 10, обаче ще дам 9 заради цвета. Благодаря. Аз също виждам в тебе с тези крака. Японка. Просто не мога. Не съм мъж. Но ти давам 9. Липсва ми точно нещо. Да, това дето винаги нещо. Да. Да, разбирам. Благодаря. На мен също много ми хареса грима, обаче ми носиш някакво по-различно послание точно с тази визия и затова моята оценка към теб е 8. Мен ми харесва цялостната визия. Единственото, което като забележка бих казала е, че примерно ако имаше някакви жълти обички или жълто коланче, което да си пасва с чанчичката, защото ние разбираме, че това е акцента, обаче трябва да има нещо, което да е препратка към нея, т.е. да има връзка с нея. Затова ти давам 8. Благодаря. Смятам, че се справих добре. Сега за мнението на околните не знам. Лично от моя гледна точка това беше, може би, максимума, който можех да дам. Ако и вие харесвате моят стил, харесва ви начина, по който подхождам, мисля,
и постъпвам във всяка една задача до момента. Ще се радвам да ме подкрепите, като напишете името ми Симона Маджурова или просто Маджурова като коментар под това видео. Благодаря ви! Габи, каква е твоята кауза? Какво е твоето послание? Моето послание към младите момичета и най-вече подрастващите да не се водят по тази мода, която за съжаление бум в България. Не искам да назовавам името на тази мода, която пропагандира неестественост в младите момичета. Аз подкрепям елегантността, интелигентността, смиреността, да изразяват себе си максимално повече и да бъдат смели и да не се водят по тази мода. Максимално повече. Благодарение на опита ми, който имам извън пределите на България, там няма такива модели, които да са толкова изкуствени, колкото, за съжаление, имаме ние в България. Затова смятам, че трябва да има повече смели и млади момичета, които да изразяват себе си и да бъдат естествени и да се чувстват в кожата си прекрасно. Да се обичат. Да се обичат, да. Харесва ми това, което каза и ти. До момента даже сте на една частота с Симона М, което ми харесва. Сега да кажа и за визията ти. Мисля, че до тук в задачите това е най-доброто, което си правила. Изглеждаш чудесно, харесва ми косата, харесва ми грима, веждите са убийствени. Наистина много тематично като цяло за Азия ги направи. Допада ми как успя да ги скриеш само с фондиотен, защото обикновено се изискват и други продукти. Лепил. Моля? Лепил. Да. Нямаш прекалено много детайли, може би ми липсваха някакви клечки в косата. Ако имах, щях да сложа, ама... Допада ми визията ти, но наистина ми липсва нещо много малко. Вече ми харесва и поведението ти, харесва ми вече усмивката ти. Днес се отпусна, не беше това, което сме свикнали да виждаме отново от теб. Ще ти дам 9 и очаквам на последната задача да ни смаеш. Габи, изглеждаш много добре. Имаш много красива стойка. Толкова си изправена, че чак понякога аз се подсещам, че трябва да се изправя като те видя, което говори много за теб като възпитание, като всичко. Просто излучваш една дама, която е дошла да покаже този маниер дама. Облеклото ти изглежда добре. Все едно представяш пиар отдела на някоя модна марка в седмицата на модата в Япония. Изглеждаш ми много себе си в това предизвикателство. Липсват едни елементи, които виждах до сега в предизвикателството, които не беше ти. И това нещо може да те кара да се чувстваш горда, че дори в третото предизвикателство да е, но най-накрая се виждаш сама себе си. Моята оценка също е 9. Благодаря много. Габи, изглеждаш страхотно. Много харесвам каузата ти. Аз също доста се стремя точно това да показвам на моята аудитория, че елегантността, изяществото, премерените движения, грацията са нещо, което всяка една уважаваща себе си дама и дама, която иска да бъде уважавана, трябва да притежава. Ти ги носиш. Дори наблюдавах, когато си наместваше чантичката, колко грациозно го направи. Имаш страхотна грация в себе си. Аз подкрепям мнението на моите колеги, че днес си се справила най-добре. Грима страхотен. Това, което ме спира да ти дам 10, въпреки че мога да кажа, че почти си ги заслужила, толкова ме спира. Пак малко прекъсваше сега. Искаш да си кажеш твоето и не го изчакваш да ти каже коментара си до край. Ние ти казахме и преди, казвай си мнението, ние подкрепяме вашите становища, не сме диктатори, не очакваме от вас да козирувате, да слушате, да изпълнявате, но за да е наистина елегантна една дама, тя трябва да бъде и малко смирена. Ти го имаш го, но искам да го показваш, когато си ето тук, пред нас. Въпреки че днес беше в много добри дози, също сутиена отзад се виждаше през цялото време. Всяка дама трябва да има съобразено бельо с дрехите, които носи. Има такова бельо, дрехите са страхотни, затова имаш 9 от мен.
Бях смъкнала на 8, но това, което каза за каузата ти дава 1 точка. 9. Благодаря. Смятам, че някои момичета, няма да споменавам имена, ги щадят малко повече от към критицизъм и от към оценки. Не казвам, че ги завишават, но има момичета, които в определени задачи се справят доста добре, но биват занижени като оценки или се бива посочена конкретна причина за снижаване на оценката, която не е достатъчно оправдание за занижаване на оценката. Поне лично за мен. Може да отидеш при момичета да те оценят. Габинка, ако стана въпрос за теб, аз съм просто вау. В смисъл това, което направи с веждите си, това на самото колче, където си сложила, онова като камъчи, самите обеци също имат камъни, самото съчетаване, защото и аз страшно много обичам съчетането на неща, в смисъл закритите са едни много сладко белички, а в същото време блузката и ружа и червилото е някакво розовещо, просто всичко се едно, може би днес случайно си ги съчетала така да станат, обаче 10 от 10! Благодаря много! Аз също няма какво да кажа, освен че ми носиш грацията за Япония и затова моята оценка е 10. Благодаря. Според мен също се справи блестящо и това е най-добрата ти визия до сега и от мен също имаш 10. Благодаря много. Аз винаги като най-лошата и с най-ниските оценки. Наистина изглеждаш страхотно, но ти давам 9. Много ми харесва как си направила веждите, грима, но ти не си японка. Нямаш такива вежди и заради това ти давам 9, защото това не си ти, поне за мен. Благодаря. Относно какво не ми е достигнало за максимален брой точки, честно казано, не мога да кажа със сигурност, защото лично аз, ако трябва обективно да оценя себе си, се постарах на макс. Ако ви харесва как съм се представила в днешното предизвикателство, ще се радвам да гласувате за мен с коментар моето име Габриела в видеото в YouTube. Изи, каква е твоята кауза, твоето послание, твоята мисия? Моята мисия тук е да покажа, че всеки един човек, без значение мъж, жена, няма значение, може да надгради над себе си, дори да не сме започнали от едно място, понеже казват всички хора са равни, но не е така. Според мен някои имат повече финансови възможности, други родителите им са подходили по-правилно в възпитанието и куп други неща. Но аз съм тук да покажа, че всеки един човек, ако има желание и иска да се научи и да постигне нещо, което го влече, той може да претърпи метаморфоза, да изгради себе си и да се научи. Да приемаме критиката, например, предния път беше доста груба, но въпреки това да я приемаме като градивен елемент и да продължаваме да се борим и да вървим напред, вместо да се сдухваме и да се отказваме от това, което искаме. Само да ти кажа за критиката. Аз пробвах с добро няколко пъти. Ти не си взе много така при сърце нещата, затова пробвах друг подход, който се оказа и правилен. Хареса ми това, което кажеш, че хората се учим цял живот. Така, Изи, аз ще започна с оценката. Имаш нужда много някой да ти казва какво да правиш. Понеже гардероба ти, гримовете ти, всичко, което имаш като асортимент, показват едно друго нещо. Те показват много повече смелост, която на мен ми липсва в теб. От всички момичета имаш едно много екстравагантно яке, то между сако и яке, което си казах, кога ли ще го облече това нещо? Мислех си, че е в предизвикателството днес, но не. Днес си класическа Изи. Изи излязла
да ти е готино, да си изкараш един хубав градски ден. В Инстаграм имаш едно толкова силно самочувствие. Там ако те попитам, откъде си взе тази рокля? Много ясно ще ти кажа веднага откъде съм си я взела. Ей, така ми изглеждаш. И когато сега ако те попитам тези очила откъде са, ще ги погледнеш, едно в тях има някакъв проблем. Все едно, ами аз ги взех просто така, което на мен лично не си ми ти. Днес в предизвикателството ти имаше 5 минути бонус. Ако Мони не ти беше казала, слушай малко грим на очите, ти нямаше да го направиш, ти дори нямаше да се осмелиш и имаше нужда някой да ти казва дали си правилна, а няма правилно и грешно. Моята оценка към теб е 8. Изи, днес те наблюдавах много внимателно. Помогнах ти малко, аз помогнах и на другите момичета. Много добре изглеждаш. Като цяло от всички визии до момента тази ми е любима. Но за темата аз също не смятам, че си влязла, защото си хванала само това стрит от цялата тема. Но имаме елемента на японската част, която ми липсва. Само устата. Боже. Там нищо не си личи, да ти кажа. Нищо не си личи. Изобщо, то не си личеше до когато го направи, поне ще наблюдава. И се чудих, изтри ли го, какво маза толкова време с фондютен, никакъв резултат нямаше. Да, това е единствената задача, която имахте възможност да си погледнете и да се консултирате. И ти не забеляза този елемент. Значи, те имат черно, да, но то е или много строго елегантно, или пък е много цветно. Твоя гардероб е най-цветният от всички. Затова очаквах ти там да се впуснеш в нещо цветно. Ти го носиш в себе си. Много пъти каза, аз съм неуверена, не мога да се правя, че не съм, не мога да се правя на нещо, което не съм. Напротив, точно в Инстаграм, както каза Кики, в Инстаграм ти си супер уверена. И това ти отива. Тук се свиваш и търсиш оправдание за всяко нещо, което правиш, но не оправдание към нас, оправдание към себе си. Казваш го на нас, но оправданието е към теб. Че все едно се оправдаваш, че не можеш да го свършиш, че не можеш да прескочиш себе си. Стоиш пред огледалото и кажеш, аз не, това не съм аз, не мога да се гримирам така, това не е моето. Не си създавай такива самоубеждения. Пробвай. Когато започнеш да действаш, да си смела, да си активна, тогава ще започнат да ти се получават нещата. Това искам от теб. И аз ти давам 8, защото все пак изглеждаш прекрасно, но оценката ми ще да бъде по-ниска. Благодаря много. Тук се чувствам малко като на психолог, няколко психолога, защото научих толкова много неща за себе си за толкова кратко време и ми дадохте страшно добри съвети за характера ми. Не толкова за дрехите научих, колкото за самата себе си. И ви благодаря. Сега аз да ти кажа, аз очаквах вау ефект от теб, защото ти си цветна и днес можеш да го приложиш. Имахте време да погледнете в телефоните 1 минута. Черните неща са черни там, наистина, много присъства този цвят, но там има изобилие от цветове. Днес просто си спортна, с яки си сложила отгоре, което така има рок елемент. Хареса ми колана, хареса ми, че си импровизирала с тази верига, тъй като не е от колана. От колана е. Така ли? Да, но я махам, когато не я искам. Допада ми и колана, но просто си спортна. Аз не виждам смелост. Стрит стил, уличен стил няма правила. Няма никакви правила. Просто е смел. Беше по-уверена. Затова ще ти дам 7, иначе ще да ти дам 6, защото си изключително обрана. Така изглеждаш чудесно, но това е за разходка, може би някъде в България, да си отидеш, ти кажеш, нали, че искаш да ти е удобно, но наистина модата не е винаги удобна, понякога просто е красива. Така че ти давам 7 точки и очаквам следващия път наистина да видим Изи, заявена, с характер, с присъствие, с излъчване, с увереност. Много благодаря за това, което каза и наистина се надявам в последното предизвикателство да покажа точно това, което съм аз. Смятам, че коментарите бяха обективни. Мисля, че бяха малко занижени за мен конкретно, защото другите, например, като си облекат нещо, което не се вписва много в задачата, са поощрявани, докато аз според тях не се вписвам, пак съм леко не нахокана, но да. Мисля, че бяха занижени моите оценки. Заповядай за оценки при момичетата. И какво медия има чисто нов канал, казва се И какво фън. Там ще качваме всички наши забавни видеа, новите епизоди на улични игри, скетчовете ни, чисто ново предаване, което ще започне съвсем скоро. А вие бързо идете и ни последвайте и не забравяйте да ударите и камбанката.
Изи, аз по принцип обожавам черния цвят и през повечето време съчетавам много черни дрехи или пък постоянно черно. Обаче пък за някой друг, да речем, бих искала да пробва с малко по-различни нюанси, освен черното. И точно заради това, че си се спряла точно на един цвят, моята оценка към теб е 9. Благодаря ти. Изи, днес много ми хареса твоята смелост. Много ми харесва елемента с рамото. Наистина, затова моята оценка е 9. Благодаря ти. Изи, според мен тотално се връзваш с стрит стайл в Япония. Това, което лично на мен ми липсва, е някакъв японски елемент. Затова ти давам 9. Благодаря ти много. И от мен имаш 9. Благодаря. Смятам, че не ми достигна смелостта, за да изразя още повече себе си, защото по принцип съм много цветен човек, а тук реших да се затворя малко в черното и трябваше да си поиграя с цветовете. Обичам цветовете и мисля, че трябваше да съм по-смела. Ако моята визия ви е харесала и цялостното ми представяне, понеже страшно много се постарах да мога да ходя, защото се уча на всичко тук, понеже никога не съм снимала пред камера по този начин, много бих се радвала да гласувате с моето име Изабел долу в коментарите. Благодаря ви! Така, кажи ни твоята мисия, твоята кауза. Моята кауза е към две неща. Първата е, че аз съм математик и много обичам математиката, но винаги са ме подценявали по външния вид, което не ми е пречил по никакъв начин, че отсрещният човек не вярва в мен. Аз вярвах в себе си и за това смятам, че съм преуспяла до някъде. И искам също да кажа хората да вярват в себе си, понеже аз имам, ще си го кажа честно, малко по-смел стил, който много малко хора биха излязли така по центъра. Хора са ми казали, вау, ти как можеш да излезеш тази шапка? И аз съм такава, ами не ми пука, това съм аз, мисъл, какво ще я сложиш, ще я нося, какво като някой ме подмине и ми каже, аз пак каква тъпа шапка е сложила или смешна, извинявам се за думата, или смешна шапка. Това е. Другото, което е, например, един ден мога да съм с широката тениска до колена и с широкия анцунг да изляза по център и пак да се чувствам себе си. На другия ден мога да изляза с токчета по центъра, с къса поличка и да отида да пия кафе. Не мисля, че трябва да ме спира мнението на другите хора и искам да кажа на всички момичета, момчета да бъдат по-смели в това, което обличат и че ако го покажат, че, както вие казвате, стрит стайла е много смел и ако те покажат, че искат да са с това нещо, никой няма да ги критикува, а по-скоро ще кажат вау! Така е, външния израз е изкуство. Вътрешният свят също е изкуство. И външният вид е много хубав израз на вътрешният ти свят, когато си себе си и правиш това, което ти харесва. Благодаря ти. Хареса ми това, което каза. Симона, ти си на възрастта на сестра ми. Въпреки, че не ни е чак толкова голяма разликата, си малко момиченце, защото те асоциирам с моята малка сестра. Искам да ти кажа, че си невероятно дете. Невероятна. Толкова си изпипваш детайлите, толкова добре си познаваш чертите, знаеш точно как да направиш всичко. Прическата ти е невероятна. Гримът ти е страхотен. Експеримента, който направи, визията, която се сътвори, обеците, без да имаш преимуществото да си погледнеш в телефона. Всичко е перфектно. Перфектно. Съвършена визия, смела визия, точно си за седмицата на модата. Представяш перфектно това, което ние зададохме като тема. Очилата на това джобче, сакото преметнато, строгия кожен панталон, шапката. Аз никога не бих сложила такава шапка. Невероятна е! Много ми харесва. В смисъл не е нещо, което аз бих носила, но много го оприличавам с теб и на мен ми харесва как стои на теб. Точно заради това оценявам твоя стил и ти имаш 10 от мен. Благодаря много. Страхотно си, благодаря. Браво. Обувките също забравих да кажа, че са перфектни. Благодаря. Така,
И на мен много ми харесва. Харесвам, че има акцент с червилото, обувките съвсем такъв нюд цвят. Наистина си страхотна. Ти според мен си един бъдещ тин идол, заради това, че се занимаваш с танци, заради това, че се занимаваш с актьорско майсторство, заради начина, по който се обличаш. Много си различна, много си уникална, много си смела, много ми харесваш. Аз ти давам също 10 точки. Благодаря много. Симона, представям си как новините са гръмнали, че наше момиче е извикана от японските дизайнери като Кензо Такада и Семияки и отиваш на тяхно ревю, просто по покана на тях. Имаш толкова различен стил, толкова си шантава по своя си начин, че се гордея, че толкова млади таланти като теб могат да изразяват себе си и изобщо не се страхуваш. Когато видях шапката си, помислих, леле, Зарак ли ще ни вади от нея, какво ще прави, но тя толкова показва мода, толкова тази шапка създава акцент, че в момента можеш да продадеш всичко. Можеш да продадеш и очилата, и ризата, и сакото, и панталона, и обувките, червилото, перлите на очите ти. Изцяло се вписа в това предизвикателство, изцяло, и ти давам 10 точки. На мен много ми харесва, че се носи в ръката, не си сложи на глава. Да, и прическата, колко естествено. Аз искам само да добавя нещо, което търся, понеже това е първата десятка, която давам. И аз казах и в началото, не искам да се държа като някакво строго жури, дето не дава 10. Но това, което казах и във визитката си, аз търся изпипан детайл във визията. Тоест, всяко нещо да има естетически издържан вид и да е на правилното място. Това е нещо, което виждам в теб в момента. Ти си завършена. Мода крещиш, мода, мода. Да. Поздравления! За оценките и коментарите на журито искам много да им благодаря, понеже винаги забелязват даже най-малкият детайл, който съм поставила върху себе си, което аз това много го оценявам и съм много благодарна. Заповядай при другите момичета. Мони, просто визията ти е уникална. Това сладко кокче просто уникално, най-вече обеците ти подчертават твоята същност като удачка. Такава една сладка змийка. Айде змийче, по-книжовно да го кажа. Обувките ти, не мога да намеря косур, колкото да искам за жалост, така че ти давам 10 точки. Благодаря. Аз също ти давам 10 точки, според мен се едно си изляза от някакво списание. Благодаря много. Ми ми харесва цялата визия. Единственото, което според мен можеше да промениш, е да заместиш шапката с чантичката направена на скин, като имаш горе. И аз страшно много ми харесвам и двете чантички. Просто защото ти си с кокче, супер автентична прическа за Япония, обиците, абсолютно всичко се връзва. Единствено тая шапка не ми се връзва да я носиш така, нали, без чантичка, и заради това ти давам 9. Благодаря. Симона, аз също споделям нейното мнение, така че и моята оценка е 9. Благодаря. Ако и вие харесвате моята визия, може да ме подкрепите с коментар под видеото с моето име Симона, понеже, както знаете, сме 3 Симони и аз съм просто Симона. Здравейте! Мони бомбони, каква е твоята кауза? Какво е твоето послание? Като едва на 18 години момиче, мога да кажа някои неща. Първото, което е, не се подценявайте, не слушайте какво ви казват хората. Ти си дебел, дебела, грозен, грозна. Ако ти в огледалото си най-уникалният човек с най-великата и прекрасна форма, никой не може да ви убеди в обратното. Не слушайте хорското мнение, бъдете себе си. Да речем, момиче на 18 години може да се облича малко не по-детки, обаче аз съм си дечко отвътре, аз съм си много добро детенци, което точно така се представям, една сладурка с такива сладки, не знам как се водят, пипета или не знам по какъв начин да се изразявам. С една сладка чаровна усмивка. Бъдете просто себе си, наистина. И грешката на мен и може би на много други хора е тази, че страшно много се влияят от хорското мнение. В момента от последните задачи насам
в главата ми, в живота ми се случват доста ужасни неща за самата ми моя психика. Обаче се старая да... Тук съм и съм щастлива и се старая да не позволявам хората да ми влияят зле, защото виждат, че преуспявате и те не искат да успявате. И да, обичайте се, за да бъдете обичани. Никой не може да ви даде това, което вие самите може да си дадете. Мони, за мен ти си човека момент. Имаш толкова малки моменти, които създаваш една заразна обстановка около себе си. Едно, идваш от някоя манга или как се наричат филмчетата? Да, манга филмче, в което си анимирана и идваш с сърцевидната си чанта, в която отваряш и вътре бомбони убиват злия герой. Така да се представям. Сладка си много, наистина си много сладка. Искам да кажа и нещо, което малко ми е нещо, което ще ти изиграе лоша шега. Внимавай много, защото в живота хората много обичат да виждат човек, върху който да видят това забавно в него, да прекалят неговата забавност и понякога е възможно да се увличаш, възможно е да се увлечеш и да не ти изиграе хубавата шега, но си много забавна и се възползва от това. Моята оценка към теб е 9. Благодаря. Добре, Мони, аз други неща искам да кажа. Опознахте като човек и всички вас. До някаква степен, доколкото е възможно за времето, което сме тук. Всъщност ти си много интелигентна. Ти си изключително добродушна, изключително добронамерена. Веднага се впускаш в всяко нещо, което видиш, че може да бъдеш полезна и може да помогнеш на някой, което е страхотно. Наистина не трябва да слушаш хорското мнение. Ние самите бяхме с друга представа и очаквания за теб, но ето колко лошо нещо е това, че сме склонни и по-скоро така сме се научили, че лепим етикети на хората преди да сме им позволили те да достигнат до нас или ние да достигнем до тях, да опознаем всъщност до някаква, дори минимална степен вътрешният им свят. За мен хората около теб, близките ти, приятелите ти, родителите ти са много ценни, че те имат в живота си, защото си наистина страхотен човек, един диамант и визуално, и като характер. Много благодаря! Не се разстройвай, защото аз се разстройвам така. Няма да плачеш. Така си направила грима, че дори издържа и на сълзи. Да сменим сега. Ще ти дам 9. Сменяме всичко. Липсват ми малко аксесуари, може би повече, да си още малко по-манга, да завършиш този образ, който ни създаде. Изглеждаш прекрасно и чудесно. Много ти благодаря. 9 точки ти дава. До някаква степен много ми напомняш на мен, на твоята възраст. Ти се бунтуваш срещу хорските парадигми. Големите ногти крещят бунт. Лековатото, леко инфантилно поведение крещи бунт. Всъщност наистина си едно много интелигентно момиче. Това, което искам да кажа към зрителите, че ние се посмяхме заедно, предполагам и вие, с бордовото, с шегичките. Имаш страхотно чувство за самоирония. Всички трябва да имаме чувство за самоирония. Никога човек не трябва да се взема на сериозно. Човек започва да губи, когато започне да се взема на сериозно. Ти в цялата си откачена лудост си толкова добро същество, толкова мила, толкова всеотдайна. Всеки път искаше да помогнеш на момичетата, да ги подкрепиш, да не падат духом. Това е качество, което искам всички вие да вземате за пример. Всеки, който познава това момиче, искам да ви кажа, че просто имате щастието да бъдете в нейното обкръжение. Защото всички ние имаме нужда от една Мони в нашия живот. Просто сте толкова уникални хора и толкова мили. И това, което казахте, може би за първи път го чувам с 18 години през живота ми от някой. И искам просто да ви благодаря за милите думи и за хората, които сте. Изобщо няма да оценявам визията ти днес, въпреки че си много сладка. Благодаря. Давам ти 10, защото твоята доброта
е нещото, което искам да виждам във всички 18 годишни деца. Благодаря ти, че си тук. И аз ви благодаря, че съм тук. Не мога да кажа толкова, че ми направиха впечатление коментарите за външния ми вид, колкото милите думи, които казаха лично към мен и за което много им благодаря, но страшно много. Заповядай при момичетата за техните оценки. Мони, ти за мен си едно живо излязло аниме и само очаквам в Токио така да те срещна и да ми направиш тиндри с тези опашки и тази поличка. Затова моята оценка към теб днес от мен е 9. Благодаря. Мони, аз ти го казах много пъти, страшно много те харесах като човек. За визията нещо ми липсва и затова моята оценка за теб е 8, но си много сладка. Благодаря. За мен няма по-искрен човек. Не само в предаването, ами извън предаването. Лично аз не съм срещала по-искрено същество от теб. И страшно много ми хареса визията, затова ще давам 10. Много ти благодаря. Мони, днес бях решила да дам на всички 9, защото нямам критерии въз основа на който да ви оценявам, но предвид чистата душа, която си и това, което си говорихме през изминалото време, аз ти давам 10 и просто нямам думи за това, което криеш тук дълбоко в себе си. Евала. Много ви благодаря, момичета, наистина. Страшно много ще съм ви благодарна, ако ви хареса днес как се справих, да гласувате за мен в коментарите. Мони бомбони! Много ви благодаря, много ви обичам и довиждане! Ако искате и вие да участвате в Моят стил, запишете се за кастинг за 3-ти сезон, като последвате линка в описанието. Момичета, така ни харесвате много. Вдигнахте нивото, показахте кои сте, показахте стил, показахте вашия стил. Очакваме така да се справите и на последното предизвикателство, което ще е и най-трудното. А сега да обявим победителката от днескашното предизвикателство. Искате ли заедно? Да. На 3? Да. 3, 2, 1. Симона! Заповядай. Благодаря. За втори път си победителка, което е нож с две остриета, защото ще сме още по-взискателни към теб. Но това не е всичко. Освен, че си победителка в днешното предизвикателство, тъй като за следващия път искаме всички да започнете с равен старт, този път бонуса към теб е giveaway, който ще получиш от Кибрид. Една кутия, която ще можеш да подариш на своите последователи. Поздравления! Благодаря! Като победителка за втори път, освен щастлива, не знам как по друг начин да го опиша. Знам, че това няма да ми повлияе по никакъв начин на това как се справям, понеже нито няма да се отпусна, защото вече съм спечелила 2 пъти, нито пък ще си вдигна самочувствието. Не, просто ще продължавам да бъда себе си и да показвам това, което искам да ви покажа. Аз малко не бях съгласна с избирането за победителка, защото за мен лично Габриела се справи най-блестящо. Гласувайте за вашата фаворитка в коментарите, защото ще изпратите една от тях на уикенд за двама в Невис Резорт Слънчев бряг. А двама от гласувалите под този епизод ще получат ето такава кутия от Кибрид. Момичета, благодарим ви за днешното старание и любов, които вкарахте в визиите си. Отидете и си починете добре, защото предстои финала, който ще е доста тежък. Нямаме търпение да видим как ще се справите с задачата, която сме ви намислили. Чао от нас и до скоро! Финала наближава. Доста даже наближава. Аз съм доста развълнувана, защото ми е любопитно кой ще бъде победител.
Но естествено победата не е на всяка цена, специално за мен, защото аз съм дошла за участието и за цялостното преживяване и за бенефитите и приносите, които ще ми донесе това участие, са много по-важни за мен, отколкото самата победа. Не знам какво да очаквам от последната задача. Малко се колебая, имам чувството, че ще ни кажат просто да изразим себе си и да покажем истинския си стил, не в някакви точни рамки, но знам ли, може и пък да е нещо коренно различно. Финалът наближава и изключително много се вълнувам и няма да го скрия, че малко ме е и страх, защото все пак е финал и очаквам нещо доста сериозно да се изисква от нас. Вълнувам се, аз за всяка една задача се вълнувам, сърцето ми тупти преди това, но много се вълнувам за всички задачи и дори не мога да кажа какво очаквам. Очаквам нещо вау, нещо грандиозно. И финалът малко съм притеснена, развълнувана и най-вече, че трябва да се разделям с момичетата, а просто такива момичета през живота си не бях срещала като характери и личности. Много ми е интересно каква ще е последната задача за нас, защото доста различни сфери обхванахме в предишните предизвикателства и искам да разбера какво ще е следващото.